Спри. Не скролвай. Това не е случайно видео, това е среща, определена от небето за теб в този точен момент, защото в духовния свят вече се говори за голямата сума пари, която е определена за теб, но има едно условие, един код, който трябва да знаеш. И ако не го разбереш, рискуваш да изгубиш всичко, преди дори да си го получил. Усещаш ли го? Този натиск в гърдите, който не е от стрес, това е тежестта на нещо голямо, което се приближава. Усещаш се наблюдаван, сякаш всяка твоя мисъл се претегля на невидими везни. Понякога посред нощ се събуждаш с сърцебиене, не от страх, а от предчувствие. Това е духовната атмосфера, която се сгъстява около теб, защото едно голямо финансово благословение не идва просто като съобщение в банковата ти сметка. То пристига първо като промяна в духовния климат и умът ти започва да превърта. Какво ще правя? На кого да кажа? Ами ако сбъркам? Помниш всяка минала грешка, всеки пропилян лев, всеки лош съвет, който си послушал. Страхът да не повториш историята те парализира. Тази сума пари не е просто облекчение, тя се усеща като изпит, за който не си се готвил. Желанието да споделиш се бори с инстинкта да мълчиш. И в тази вътрешна война, в това колебание, се крие първият капан. Поглеждаш хората около теб и вече ги виждаш по различен начин. Как ще реагират те? Ще се зарадват ли искрено или завистта ще отрови всичко? Внезапно осъзнаваш, че това благословение може да се превърне в проклятие за отношенията ти. Представяш си неловките разговори, скритите очаквания, протегнатите ръце и една студена мисъл се прокрадва в теб. Може би е по-добре никой да не знае. Може би трябва да скриеш това дори от най-близките си. В това видео ще разбереш защо Бог изисква мълчание като първа стъпка след голямо финансово благословение. Ще се научиш да разпознаваш 4 фини знака, че голямата сума пари вече пътува към теб. Ще получиш силата на древната еврейска дума хохма, за да управляваш благословението с божествена мъдрост, а не с човешка логика. Ще усвоиш 3 конкретни молитвени оръжия, за да изградиш духовна броня около финансите си срещу завистта и лошите съвети. И ще видиш как историята на Йосиф разкрива тайната за превръщането на временното изобилие в наследство за поколения напред. Усещал ли си някога, че предстоящият финансов пробив не пристига просто като облегчение, а като духовна тежест, която те кара да се страхуваш преди дори да си се зарадвал? Ами ако този страх да не пропилееш благословението е знак, че в теб има нещо, което духовният свят разпознава, преди ти самият да го осъзнаеш. Докато мнозина гледат на парите като на късмет или случайност, малцина разбират, че истинските финансови битки не започват в банката. А когато Бог постави белег на избрание върху живота на някого. Но какво, ако причината за натрупания досега неуспех се крие именно в това, което все още не си се научил да правиш, когато благословението най-накрая дойде? Сега помисли с мен. Ами ако всичко, през което си преминал до тук, е отговорът на онзи въпрос, който от години тежи в сърцето ти. Защо всяко мое усилие досега е привличало повече завист, отколкото резултат? Именно когато търсех отговор на този въпрос в собствения си живот, след като преминах през изпитание с неочаквана сума пари, която почти ме събори, небето ми разкри една книга. Тя се нарича «Тайната на молитвите, които защитават избраните от духовна завист». Тази книга не е просто за четене. Тя е щит за духовно разбиране. Инструмент, създаден за тези, които искат да защитят игото си, да подсилят мъдростта си и да научат конкретни молитви, за да бронират ума, дома, пътищата и целта си срещу завистта, която се опитва да отрови това, което Бог е започнал в живота им. Много избрани тук вече са усетили, че имат нужда от духовна защита, но все още не са взели решението да изтеглят дигиталната книга. Изтегли я сега, налична е в първия закачен коментар. Но внимание, единственият проблем е, че остават малко копия от тази дигитална книга. Тя разкрива молитви и насоки, които мнозина пренебрегват, но които могат да променят начина, по който се справяш с внезапните приятели, с идеи, необяснимите разходи, които се появяват от нищото, и тихите атаки на завист от най-неочаквани места.
Не чакай изворът ти да се размъти, за да търсиш защита. Кликни сега, изтегли своя екземпляр и открий защо никоя завист не е по-силна от бронята, която Бог може да издигне около теб, когато действаш с мъдрост. Ако си един от първите, които я изтеглят, върни се тук и напиши Амин. Това ще бъде твоят акт на вяра. И още днес Бог може да ти покаже причината, поради която всяка предишна възможност се е превръщала в пясък между пръстите ти. Помисли за това благословение като за свещен извор, който бликва в пустинята на твоя живот. Водата е чиста, студена и животворна. Първият импулс е да извикаш от радост, да пляскаш във водата, да извикаш всички да видят чудото, но точно това размътва извора. Привлича хищници, превръща свещеното място в блато. Бог не те призовава да празнуваш на брега. Той те призовава да станеш мълчалив строител на канали, които ще отведат тази вода и ще превърнат цялата пустиня в плодородна градина. Ако усещаш тежестта на това призвание, ако тази дума за свещения извор резонира в духа ти, натисни бутона «Харесвам». Не за мен. Направи го като сигнал, като фар в нощта, който казва на алгоритъма «Има и други». Има и други избрани, които стоят сами до своя извор тази нощ. И това послание трябва да ги намери, преди да са размътили водата. Твоето «Харесвам» е молитва за друг. И точно за това, за тази стара, забравена монета, която се появява в джоба ти, за този пръст, който инстинктивно поставяш на устните си, за този кристално чист извор, който виждаш в сънищата си. Има един духовен печат, който трябва да бъде поставен в рамките на първите 72 часа. Това е критичният прозорец. Запомни го добре, защото всичко зависи от него. И освен нашата дигитална книга с молитви, избрана душо, тук имаш и друг начин да подсилиш това послание, което достигна до дума ти днес, и да му помогнеш да достигне до все повече избрани като теб. Ние не получаваме нито стотинка за всяка дума, която ти предавам всеки ден в този канал. Като начин да върнеш част от това, което получаваш тук, ние поддържаме и отворен линк за доброволно дарение, точно под дигиталната книга, в първия закачен коментар. Всяка сума, която се побира в ръката ти днес, всяка сума, която сърцето ти посочи, това е, което поддържа нашия канал. Това е, което помага на следващото послание да стигне до друг човек, който има нужда, точно както ти имаше нужда днес. Чакам те там, избрана душо, и ако трябва да напуснеш преди края на това видео, знай, че този щит вече те очаква в първия закачен коментар, точно отдолу. Но аз те моля да останеш до края, защото без контекста, който идва сега, без разбирането за мъдростта, хохма, печатът не може да работи с пълната си сила върху благословението, което ти е поверено. Остани с мен, защото все още не съм ти казал най-важното. Има един ключ, една дума, която отключва всичко, за което говорихме досега. Добре, сега се отпусни. Намери тихо място, където няма да те безпокоят. Ако можеш, затвори очи за момент, вдишай дълбоко и издишай целия шум, цялото напрежение, всички гласове, които ти казват, че това е просто въображение. Трябва да създадеш празно, свещено пространство в ума си, защото знаците, които Бог изпраща, са тихи. Те не крещят, те шепнат. И за да ги чуеш, трябва да заглушиш всичко останало. Готов ли си? Защото в следващите няколко минути ще ти разкрия 4 основни шепота, 4 знака, които небето използва, за да сигнализира, че голямата сума пари е вече на път към теб. Не ги анализирай с ума си, позволи на духа си да ги разпознае, защото поне 2 от тях вече са се случили в живота ти през последните седмици. Първия знак е знакът на забравените семена. Изведнъж започваш да намираш малки, почти забравени суми пари. Монета от 2 лева в джоба на старо яке. Възстановен данък за 20 лева, за който дори не си подозирал. Някой ти връща малък заем от преди години. Това не е просто случайност. Това е небето, което тества почвата на сърцето ти. Как реагираш на малкото? Благодариш ли? Или го подминаваш като незначително? Бог те наблюдава как управляваш семената преди да ти повери жътвата. Вторият знак е знакът на огледалните часове. Късно през нощта е,
Всичко е тихо. Умът ти е претоварен, но не можеш да заспиш. Посягаш към телефона си безцелно и екранът светва. 22. Или минаваш покрай дигиталния часовник в колата и виждаш 11. Погледът ти попада на касова бележка за 808 лев. Това са ангелски намигвания. Това е духовният свят, който използва езика на числата, за да пробие шума и да ти каже: потвърдено е, на път е, дръж се. Усещаш лека тръпка, сякаш някой току-що ти е прошепнал тайна в ухото. И относно този екран на смартфона, който погледна точно в 22 рече, който разпозна сега, избрана душо. Аз вече оставих щита да те очаква в първия закачен коментар. Ако трябва да излезеш преди края, то е там. Но остани, защото името на това, което се случва с теб, все още не е казано. Третият знак е знакът на божествения ред. Внезапно, без видима причина, те обзема неустоимо желание да въведеш ред в финансите си. Сядаш и правиш бюджет за първи път от години. Изплащаш малък, дразнеш дълг, който си отлагал. Разчистваш стари документи и фактури. Това не е просто пролетно почистване. Това е Светият Дух, който те кара да подготвиш съдовете. Той те кара да поправиш пукнатините, защото знае, че идва проливен дъжд и не иска нито капка от благословението да бъде изгубена. Четвъртият знак е знакът на внезапния интерес. Телефонът ти звъни и на екрана е име, което не си виждал от години. Просто се сетих за теб и реших да видя как си. Получаваш съобщение от далечен роднина, който никога не се интересува от теб. Това не са случайни контакти. Това са антените на духовния свят, които вече са уловили промяната в твоята духовна атмосфера. Още преди парите да са се материализирали, завистта вече изпраща своите разузнавачи. Не се плаши. Радвай се. Това е най-сигурното потвърждение, че си на прага. Ако си разпознал дори един от тези знаци, сърцето ти вече знае, че не говоря празни приказки. Тези знаци не са, за да те развълнуват. Те са, за да те предупредят. Всеки знак е покана за по-дълбоко ниво на подготовка. Бог не играе на загадки, Той те обучава. Той ти показва, че духовният свят реагира на твоето благословение, преди то дори да е стигнало до теб, за да разбереш, че трябва да се научиш да се защитаваш, преди да си получил каквото и да било. Небето вече е подпечатало твоя случай. Процесът е задвижен. Тези знаци са просто ехото на чука, който вече е ударил в духовния свят и е обявил, че благословението е освободено на твое име. Въпросът вече не е дали ще дойде. Въпросът е какво ще направиш, когато дойде. Ще извикаш ли от радост и ще размътиш извора, или ще коленичиш в мълчание и ще започнеш да копаеш каналите. От това зависи всичко. Ако си преживял поне 2 от тези 4 знака през последните няколко месеца, искам да направиш нещо смело. Искам да отидеш в коментарите сега и да напишеш 777. Не за мен. Направи го за себе си, като печат на това разпознаване. 777 е числото на божественото съвършенство и завършеност. Когато го напишеш, ти заявяваш пред небето и пред себе си: видях, чух, разбрах. Готов съм за следващото ниво на инструкция. Твоят коментар ще бъде фар и за други, които се чувстват сами в този процес. Преди да ти покажа инструмента за броня, който ще покрие съдбата ти, децата ти и бъдещето ти, трябва да ти дам името на това, което носиш. Защото това, което Бог ти дава, не са просто пари. Той ти дава достъп до нещо много по-ценно. Той ти дава достъп до хохма. Това не е просто дума. Това е божествена операционна система. И да разбереш тази дума е разликата между извор, който наводнява и унищожава всичко по пътя си, и извор, който напоява и превръща пустинята в градина. За да покрия разликата между това да бъдеш избран и това да бъдеш покрит, за да запечатам тази врата срещу шепота на гордостта, аз трябва да ти предпиша духовен протокол. Защото печатът на този час, през който преминаваш, е бил видян. И небето не ти дава изпитание, без да ти даде и оръжията, с които да го преминеш. Но оръжието трябва да бъде взето. Не може да ти бъде просто дадено. И ти го казвам, защото вече съм го виждал да се случва.
Виждал съм очите на избрани, които светят от радост, когато получават благословението, и после съм виждал същите тези очи, помръкнали от срам и загуба, само месеци по-късно. Виждал съм как извори се превръщат в блата, виждал съм как наследства се превръщат в прах, и моделът винаги е един и същ – празнуване преди покритие, говорене преди мъдрост, движение преди посока. И ти вече знаеш това. Просто още не си му бил дал име. В теб крещи страхът, че ще повториш всяка финансова грешка, която някога си правил. В теб шепти ужасът от завистливите погледи, които ще се забият в гърба ти. И в теб тежи усещането, че този изпит е твърде голям за теб. Преди да назоваш щита за този троен страх, плъзни палец до първия закачен коментар. Не кликай още, просто го намери. Защото там е арсеналът, за който небето иска да знаеш точно в този момент. Беше, когато един избран мъж дойде при мен, с треперещи ръце, държейки извлечение от банкова сметка, което променяше живота му, но очите му бяха пълни с ужас, а не с радост. Той ми каза: получих го, но усещам, че лешоядите вече кръжат. В онази нощ, търсейки отговор от небето не за просперитет, а за защита, Бог постави в ръцете ми една дигитална книга. Тя се нарича «Тайната на молитвите, които защитават избраните от духовна завист». Тази книга не е теория, а бойна карта. Тя е арсенал от конкретни молитви, които изграждат духовна стена около теб, дома ти и финансите ти. Внимание! Остават малко копия от тази дигитална книга. Кликни сега и стегли своя екземпляр. Напиши «Амин» в коментарите. Знак на вяра, обявен. Ще го намериш в първия закачен коментар. В Притчи 10:22 пише: «Благословението от Господа обогатява и не прибавя в него скръб». Запитай се, защо толкова много благословения носят тревога, безсъние и развалени отношения? Защото скръбта не идва от парите. Скръбта идва от липсата на духовно покритие. Скръбта идва, когато изворът бликне, но ти нямаш канали, за да го отведеш. Тази книга с молитви е твоят наръчник за копаене на канали в мълчание, така че благословението да носи само обогатяване, а не скръб. И знам, че ще се поколебаеш. Ще си помислиш: ами ако това е просто още една книга, ами ако не сработи за мен и просто пропилея още пари, опитвайки се да не пропилея пари. Цената на този духовен щит е по-малка от една вечеря навън, на която ще забравиш какво си ял. По-малка от месечният ти абонамент за филми, които пълнят ума ти с шум. По-малка от 2 кафета в лъскаво заведение, които ти дават фалшива енергия за няколко часа. За тази цена ти получаваш мир и мъдрост, които да пазят твоето благословение през следващите 12 месеца. И за да премахне Бог и последното ти колебание, Той поставя целия риск върху мен. Имаш 7 дни. Изтегли дигиталната книга. Прочети я. Моли се с молитвите. Ако в рамките на 7 дни не усетиш как духовната атмосфера около теб се променя, ако не усетиш как един нов вид мъдрост и спокойствие се настаняват в сърцето ти, просто ми изпрати имейл и аз ще ти върна всяка стотинка. Без въпроси, без натиск, без осъждане. Рискът е при мен, не при теб. Георги, строителен работник на 45 години от Пловдив, загуби почти цялото си наследство, след като се довери на брилянтна инвестиционна идея от най-добрия си приятел дни след като получи парите. Той ми писа: изгубих парите, но по-лошото е, че изгубих и приятеля си. Тази книга ми показа, че не съм бил атакуван от лош съвет, а от духа на завист, маскиран като помощ. Стефка, фризьорка на 38 години от Бургас, чийто малък салон фалира, след като тя го афишира с голямо празненство в социалните мрежи, преди дори да е платила първия наем. Тя сподели: празнувах жътвата преди дори да съм посяла семето. Тази книга ме научи на силата на мълчаливата подготовка. Сега изграждам втория си бизнес в тишина и той процъфтява. Иван и Мария, младо семейство от Русе, което почти се раздели заради ежедневни спорове, след като спечелиха скромна сума от лотарията. Те написаха: парите влязоха в дома ни, но мирът излезе. Молитвите от тази книга не просто защитиха финансите ни, те спасиха брака ни. Те всички бяха изправени пред същия избор, пред който си изправен и ти,
със същия страх, че ще размътиш извора, преди да си започнал да копаеш каналите, със същата болка от минали грешки, които крещят в ума ти, със същата парализа пред лицето на благословението. И преди да ти предам следващата дума, която идва сега, защото тя идва и тежи. Както вече ти казах по-рано, нашият канал не печели от монетизацията на тези видеа. Единственият начин да продължим да достигаме до други избрани, които преминават през същата долина като теб, е чрез доброволната подкрепа на тези, чието сърца са докоснати. Ако това послание е имало стойност за теб, ако то ти е донесло яснота или мир, помисли дали да не станеш партньор в тази мисия. Линкът за доброволно дарение е в първия закачен коментар, точно под дигиталната книга. Всяка сума, която сърцето ти посочи, е семе, посято в добра почва, което помага на този глас да остане силен. Чакам те там, отново, избрана душо. Но има нещо, което дори този молитвен щит не може да спре, ако му липсва един единствен компонент. Една съставка, без която всяка молитва за защита е просто ехо в празна стая. Името на този компонент ще те шокира, защото е нещо, което си мислил, че вече притежаваш. Сега дойде часът. Часът да ти предам думата ключ, която разделя временното изобилие от наследството за поколения напред. Това е съставката, без която всеки щит е просто позлатен картон и всяка молитва е просто звук. Защото Бог не тества силата ти. Той тества мъдростта ти. И ти си мислиш, че ти липсват пари, но всъщност ти липсва само това. Думата е хохма. Напиши я. Почувствай тежестта и на езика си. Хохма. Това е древната еврейска дума за мъдрост, но не мъдростта на този свят, не интелигентност, не знание, не хитрост. Човешката мъдрост те учи как да печелиш пари. Хохма те учи как да ги управляваш, така че те да не те притежават. Човешката мъдрост крещи за успехите си. Хохма строи в мълчание. Човешката мъдрост вижда възможности. Хохма вижда капани, прикрити като възможности. Хохма е божествената операционна система, която ти позволява да виждаш духовния свят, докато ходиш в физическия. Тя е способността да различиш гласа на шепота на гордостта от гласа на истинската радост. Тя е инстинктът, който те кара да замълчиш, когато всички останали биха говорили. Тя е спокойствието да вземеш решение утре, а не днес. Бог не ти дава просто пари, избрана душо. Той ти дава достъп до хохма, а парите са просто суровият материал, който хохма ще оформи в съдба. Без хохма изворът се превръща в блато. С хохма пустинята се превръща в градина. Аз не ти давам товар, който да носиш, а ключ, който да използваш. Ти не си просто получател, ти си моят управител. В годините на недоимък аз те оформях в мълчание. Сега, в сезона на изобилието, аз те издигам в мъдрост. Дръж се за моята хохма и никоя завист не ще може да открадне това, което ръката ми е положила в твоята. Погледни Йосиф, не като управителя на Египет, а като 17-годишно момче с пъстра дреха и голяма мечта. Първото нещо, което мечтата му привлече, не беше реализация, а яростна завист. И то не от врагове, а от собствените му братя. Първото нещо, което благословението му донесе, беше яма. Ти познаваш тази яма, нали? Усещал си студените й стени, чувствал си се захвърлен и забравен, докато други празнуват на слънце. Но ямата, а след това и затворът, не бяха наказание. Те бяха 13-годишен инкубатор за хохма. Там, в пълна тишина и изолация, Йосиф трябваше да се научи да управлява обещанието, преди да може да управлява богатството. Трябваше да се научи да мълчи за сънищата си, за да може един ден да тълкува сънищата на цар. Завистта на братята му го хвърли в ямата, но го тласна право в ръцете на божествената мъдрост. Когато най-накрая дойде неговия час и той беше издигнат от затвора до втория след фараона, какво направи той? Устрои ли пиршество? Публикува ли в египетския Фейсбук, че Бог е верен? Не. Той замълча. И в продължение на 7 години на изобилие, той мълчаливо строеше хамбари и събираше жито. Той приложи хохма. Той не отговори на непосредственото желание за празнуване, а на бъдещата нужда за оцеляване.
И когато дойде гладът, благословението, което беше управлявал с мълчалива мъдрост, не спаси само него. То спаси цял народ, включително същите тези братя, които го бяха продали от завист. Една жена от Варна, която години наред се молила за финансов пробив, за да започне малък бизнес, най-накрая получава значително наследство. Първото нещо, което прави, е да публикува в социалните мрежи за Божията вярност, показвайки снимки от бъдещия си офис. В рамките на седмица се появяват роднини, за които не е чувала, приятели с брилянтни инвестиционни идеи и серия от внезапни необясними повреди в дома и за 3 месеца парите изчезват, а мечтата й се превръща в дълг и срам. Тя разбира твърде късно, че е празнувала на брега на извора, привличайки хищниците, вместо да изкопае мълчаливо канали, за да напои градината си. Тя имаше благословението, но и липсваше хохма. Тя чу гласа на шепота на гордостта и го сбърка с гласа на благодарността. Това, което ти се случва сега, не е просто възможност да промениш финансовото си състояние. Това е покана да промениш своята идентичност, да преминеш от потребител, който харчи, към управител, който строи. От някой, който се надява на благословения, към някой, на когото небето може да повери благословения. С прилагането на хохма ти вече не си жертва на обстоятелствата. Ти ставаш архитект на съдбата си. Бог не ти дава това благословение, за да те види как се проваляш. Той ти го дава, за да те види как се издигаш до новата си идентичност. Печатът на хохма те поставя в една от 3 нови духовни служби, една от 3 нови самоличности. Слушай внимателно, защото в една от тях ще разпознаеш себе си. Първият е пазителят на извора. Това е твоята роля, ако инстинктът ти за защита е по-силен от желанието ти за празнуване. Ти си този, който стои на пост до мястото, където блика благословението. Твоята задача не е да строиш, а да пазиш. Да пазиш водата чиста от калта на лошите съвети и отровата на завистта. Усещаш хладната, влажна земя под краката си и знаеш, че всяка стъпка е свещена. Шепотът на гордостта ще се опита да те обърка, като ти внуши, че си параноик, че виждаш врагове навсякъде и че трябва да се отпуснеш. Но твоята бдителност не е страх, тя е вярност. Вторият е мълчаливият строител. Това си ти, ако призивът да създаваш в тишина е по-силен от нуждата да показваш. Ти не стоиш на извора, ти вече си взел лопатата. Ръцете ти са мазолести, а в ума ти има само чертежи на канали и акведукти. Твоята задача е да създадеш инфраструктурата, която ще превърне временното чудо в трайно наследство. Шепотът на гордостта ще се опита да те атакува с нетърпение, шепнейки ти, че никой не вижда твоя труд, че трябва да направиш нещо бързо и видимо, за да докажеш, че благословението е реално. Но ти знаеш, че дълбоките канали се копаят бавно и в мълчание. Третият е верният управител планто. Това е твоята служба, ако тежестта на отговорността те притиска повече от вълнението на изобилието. Ти държиш картата, ти решаваш къде отива всяка капка вода. Коя суха земя ще бъде напоена първа? Кое семе ще получи най-много? Твоята задача е не да пазиш или да строиш, а да разпределяш с божествена мъдрост. Шепотът на гордостта ще се опита да те смаже с фалшива вина, карайки те да се чувстваш длъжен да решиш проблемите на всички веднага. Той ще те тласне към хаотично раздаване, което ще пресуши извора преди градината да е разцъфтяла. Но ти знаеш, че истинската щедрост е стратегическа, а не импулсивна. Пазител, строител или управител. Това не са просто роли, това са твоите нови имена в царството. Сега, докато духът ти разпознава своето място, искам да направиш нещо пророческо. Отиди в коментарите и напиши името на службата, която чувстваш, че е твоя. Пазител, строител или управител. Това не е просто коментар, това е твоят подпис под нов духовен договор. Това е приемане на новата ти идентичност. И когато го напишеш, ти даваш разрешение на небето да започне да те обучава за тази специфична роля. И пазителят на извора, който току-що написа името си без щит, е просто цел. Строителят, без защитни стени, строи на празно. Управителят, без мъдрост, разпределя на вятъра. Точно за това, за тази нова самоличност, която ти прие, тайната на молитвите,
които защитават избраните от духовна завист. Става още по-критична. Тя съдържа специфични молитви за всяка от тези три служби. Молитви, които изострят зрението на пазителя, подсилват ръцете на строителя и дават яснота на управителя. Ти имаш 72 часа от момента, в който благословението се материализира. Това е критичният прозорец, в който твоята нова идентичност е най-уязвима. Не чакай да влезеш в битка, за да търсиш оръжия. Изтегли наръчника си сега. Книгата с молитви те чака в първия закачен коментар. Цената й е символична, но мъдростта в нея е безценна. Това не е разход, това е първата ти инвестиция като управител на Божието благословение. Но има една специфична тактика, която шепотът на гордостта използва срещу всеки един от тези три архетипа. Една атака, създадена специално за твоята нова служба, и ако не я разпознаеш, всичките ти усилия могат да бъдат напразни. Трябва да ти кажа коя е тя. Сега, след като си приел своята нова идентичност, шепотът на гордостта знае, че общите атаки вече не работят. Затова той е подготвил 3 специализирани капана, 3 тактики, предназначени да пробият бронята на всяка една от тези 3 служби. Слушай внимателно, защото в момента, в който си написал името си в коментарите, един от тези капани вече е задействан срещу теб. Първият капан е прибързаността, ПК. Шепотът на гордостта ще дойде при теб, маскиран като неотложност. Трябва да действаш сега, тази възможност ще изчезне. Ако не инвестираш днес, ще съжаляваш утре. Трябва да кажеш на семейството си веднага, за да се зарадват. Този глас създава паника. Той те кара да чувстваш, че ако не се движиш със скоростта на светлината, ще пропуснеш Божия момент. Но това е лъжа. Бог не е Бог на хаоса и паниката. Първото ти молитвено оръжие срещу това е декларацията на спокойствието. Спри, поеми дълбоко дъх и кажи на глас: в името на Исус, аз отхвърлям духа на прибързаността. Аз не действам от страх, а от мъдрост, хохма. Моят Бог не закъснява и аз имам цялото време, от което се нуждая, за да взема решение в мир. Постави ръка на сърцето си, докато го казваш. Почувствай как пулсът ти се забавя. Това е първата ти победа като управител. Вторият капан е фаменто, показността. Шепотът на гордостта ще се опита да те убеди, че трябва да дадеш свидетелство веднага. Покажи на всички какво направи Бог. Нека видят колко си благословен. Запуши устите на тези, които се съмняваха в теб. Този глас гали егото ти. Той се маскира като благодарност, но целта му е да привлече завистта. Второто ти молитвено оръжие е различаването на времето. Не всяка благодарност трябва да е публична. Не всяко свидетелство е за сега. Твоята молитва е: татко, дай ми твоята хохма, за да зная кога да говоря и кога да мълча. Покажи ми дали това желание да споделя идва от моя дух, за да те прославя, или от моята плът, за да се възгордея. Божествената мъдрост ти дава приоритет на царството, а не на егото. Помни Йосиф, той мълча 7 години. Твоето свидетелство ще бъде много по-силно, когато е плод на мъдрост, а не на импулс. Третият капан е изолацията чрез лоши съветници. Ако не успее да те накара да действаш прибързано или да се хвалиш, шепотът на гордостта ще ти изпрати помощ. Изведнъж ще бъдеш заобиколен от хора с брилянтни идеи, сигурни инвестиции и неотложни нужди. Те ще изглеждат като божествено изпратени връзки. Ще говорят езика на вярата, но целта им е да те отклонят, да разсеят фокуса ти и да източат извора ти капка по капка. Третото ти молитвено оръжие е божественият филтър. Преди да кажеш да на когото и да било, ти трябва да кажеш: нека първо попитам моя баща. Всяко предложение, всяка идея, всеки съвет трябва да мине през този филтър. Затвори се в стаята си и попитай: татко, този глас твоят ли е? Тази врата ти ли я отваряш? Тишината, която следва, е твоят отговор. Това е калибровка. Това е знакът, че Светият Дух те е отделил за сезон, който старият ти живот не познава. Тази изолация не е наказание, тя е повишение. Това мълчание, което се опитва да те убеди, че си единствен, то е лъжа. Гласът, който бъркаш със своя собствен,
е този, който те държи в изолация, шепнейки ти, че никой не разбира тежестта, която носиш. Но точно за този глас, за тези 3 капана, е създаден молитвеният наръчник – Тайната на молитвите. Той не е просто книга, той е твоят партньор в мълчанието. Той е гласът на мъдростта, който заглушава шепота на гордостта. В рамките на критичните 72 часа след като благословението се прояви, тези 3 атаки ще дойдат с пълна сила. Да имаш този наръчник в ръцете си е разликата между това да ги разпознаеш и да им се поддадеш. Не позволявай на врага да те хване неподготвен. Слез до първия закачен коментар и изтегли своя щит. Нека това бъде твоят акт на превантивна мъдрост. Но има още нещо, което трябва да ти кажа. Нещо, което шепотът на гордостта не иска да чуеш преди да си затворил това видео. Нещо свързано с цената на мълчанието. Вниманието ти към тези тактики не е параноя, а мъдрост. Да пренебрегнеш тези предупреждения е като да строиш къща на пясък, докато виждаш как бурята се събира на хоризонта. Небето ти дава чертежите, инструментите и предупрежденията. Твоята единствена отговорност е да ги вземеш сериозно. Не позволявай на лекомислието да открадне това, за което си се молил с години. Ако това видео е било повече от информация за теб, ако е било инструкция, ако е било калибровка за духа ти, направи 2 неща сега. Първо, абонирай се за този канал и натисни камбанката. Това е твоят начин да кажеш: искам да остана в това училище за мъдрост, искам да получавам следващите инструкции. Второ, запази това видео. Създай си плейлист, наречен «Моята подготовка», и го сложи там, защото ще има моменти, в които ще трябва да се върнеш и да чуеш тези думи отново. Нека това бъде твоят наръчник в пустинята. Сега дишай, не просто си поемай въздух, искам да вдишаш тишината на този свещен момент. Издишай шума на 3 капана, издишай гласовете на съмнението и нетърпението. Влез в онова тихо място в духа си, където само неговият глас има значение. Искам да си представиш, че стоиш до един извор. Не е голям, но водата му е толкова чиста, че можеш да видиш всяко камъче на дъното. Чуй звука на водата, тих, постоянен, спокоен. Това е звукът на благословението, преди светът да е научил за него. Сега отмести поглед от водата и погледни към сухата, напукана земя около теб. Преди би видял само пустиня, но сега с очите на Хохма ти виждаш нещо друго. Виждаш фини, почти невидими линии, гравирани в пръста, мрежа от бъдещи канали, които чакат да бъдат изкопани. Това е божественият план и ти разбираш, че задачата ти не е да пляскаш във водата, а да вземеш лопатата, която лежи до теб. Ръцете ти не треперят, когато я хващаш. Усещаш не тежестта на труда, а силата на призванието. Замахваш и удряш земята. Звукът не е силен, но е дълбок, резониращ. Той казва: строителството започна. С всеки удар ти не просто копаеш канал, ти проправяш път на съдбата си. Ти осъзнаваш, че благословението не е крайната цел, то е само началото. Ти не си просто получател, ти си партньор в превръщането на пустинята в градина. И в тази тишина, в този ритмичен труд, твоята нова идентичност се изковава, далеч от аплодисментите и любопитните погледи на света. И в силата на този момент, в името, което е над всяко друго име, аз освобождавам от теб тежестта на очакването. Годините, в които си питал кога, Господи, са приключили. Сега е сезонът на как, Господи. Освободи се от тревожното вглеждане в календара. Ти вече не чакаш, ти строиш. Приготовлението е твоята нова позиция. Аз освобождавам от теб гласа на самообвинението, който ти припомня всяка минала финансова грешка, всеки пропилян лев. Този човек, който е допускал тези грешки, е мъртъв. Той умря в пустинята на мълчанието. Ти, който държиш лопатата сега, си ново създание, въоръжено с хохма и божествен план. Миналото няма власт над твоите решения от тук нататък. Аз освобождавам от теб срама от бавния път. Срама, че си гледал как другите изпреварват, как получават своите благословения по-бързо. Твоят път не беше бавен, той беше дълбок. Твоята пустиня не беше наказание, тя беше инкубатор, точно като затвора на Йосиф. Бог не те е забавил,
той те е обучавал. Сега ти си готов да управляваш това, което другите биха пропилели. Аз активирам сега пазителя на извора в теб. Давам ти духовни очи да виждаш завистта, преди тя да се е приближила, и уши да чуваш лъжата, преди тя да е била изречена. Стой на пост. Аз активирам сега мълчаливият строител в теб. Полагам в ръцете ти свръхестествена сила и издръжливост, за да копаеш дълбоко и да строиш в тишина, без да се нуждаеш от одобрението на хората. Копай надълбоко. Аз активирам сега верният управител в теб. Влагам в ума ти божествената мъдрост хохма, за да знаеш къде да насочиш всяка капка от това благословение, не според натиска на нуждите, а според приоритетите на царството. Разпределяй с мъдрост. Сега поставям покритие върху ума ти. Всяка мисъл за страх, всяко ехо от минали провали, всеки шепот на несигурност, аз заповядвам да замлъкнат сега. Твоят ум не е бойно поле за тревога, той е тронна зала за хохма. Обличам мислите ти в мир, който надхвърля всяко разбиране, и ги запечатвам с божествена яснота. Сега поставям покритие върху дома ти и твоите връзки. Всяка връзка, която би била отровена от завист, всяко приятелство, което би се превърнало в интерес, всеки семеен конфликт, който би се разпалил от това благословение, аз издигам стена от огън около тях. Твоят дом не е пазар за нужди, а крепост на мира. Твоите взаимоотношения са осветени и защитени. Сега поставям покритие върху пътищата на твоето призвание. Всеки капан, маскиран като възможност, всеки лош съвет, представен като мъдрост, всеки път, който води до разпиляване, аз го затварям и запечатвам сега. Твоите стъпки няма да се подхлъзнат. Пътят пред теб е осветен от божествена стратегия. Ти няма да се луташ, а ще вървиш с цел като верен управител. Виждам те как стоиш на прага, с треперещо сърце, защото тежестта на обещанието е по-голяма от радостта на притежанието. Ти гледаш към голямата сума пари и виждаш не свобода, а отговорност, която те плаши. Години наред ти се молеше на глас, а аз ти отговарях с мълчание. Това мълчание не беше отсъствие, а подготовка. Сега, когато аз говоря и благословението се проявява, твоят отговор трябва да бъде мълчание. Твоята тишина е акт на почит към силата, която ти е поверена. Ти вече не си просяк, който чака трохи от масата на другите. Ти си моят управител, на когото е поверен хамбарът. Аз издигам самоличността ти днес. Спри да се виждаш като жертва на обстоятелствата и започни да се виждаш като мой партньор в строителството. Не се страхувай от завистта, която виждаш в очите на другите. Страхувай се от гордостта, която не виждаш в собственото си сърце. Защото шепотът на гордостта е по-опасен от хиляди завистливи погледи. Аз ще те водя в тишината и ще поставя моята хохма като печат на устните и на решенията ти. Върви сега, сине дъще мой я. Тишината е твоето ново оръжие, а мъдростта – твоята броня. Строителството те чака. Аз чупя сега проклятието на разпиляването, което е преследвало твоя род и е превръщало всяко изобилие в прах. Аз чупя сега силата на завистливия поглед, който е събарял това, което си строил с ръцете си. Аз чупя сега цикъла на повтарящите се финансови грешки, който те е държал в плен на миналото. Ти си посветен, твоят живот вече не е твой. Всяко твое решение, всяка твоя дума, всяка твоя стотинка е посветена на олтара на божественото призвание. Ти си упълномощен. В ръцете ти е дадена власт, която не идва от този свят. Власт да връзваш и да развързваш, да строиш и да събаряш, да казваш не, когато целият свят крещи да, ти си изпратен. Не си изпратен да впечатляваш, а да въздействаш. Не си изпратен да трупаш, а да управляваш. Не си изпратен да бъдеш богат, а да бъдеш благословение. Върви. Не казвай амин все още. Поседни в това за момент. Остави този нов авторитет да се утаи в духа ти. Това не е тежест, а мандат. Устата ти ще иска да затвори молитвата, за да я притежава. Съпротиви се. Аз ще ти дам знака, когато печатът е завършен. И докато стоиш в този момент, усещайки как Отец поставя своята хохма като печат на устните и решенията ти, аз трябва да те спра за миг и да те накарам да погледнеш към този закачен коментар. Защото без практическото оръжие, духът на прибързаността ще намери пролука.
Това е, което ръката ти трябва да хване сега. Тайната на молитвите, които защитават избраните от духовна завист. Това не е просто книга. Това е наръчникът за действие за пазителя, строителя и управителя. Това е протоколът за първите 72 часа. И знам какво си мислиш. Цената на тази книга е по-малка от цената на един лош съвет, който ще ти струва всичко, или от емоционалната цена на един семейен спор за пари. Имаш 7 дни, целият риск е при мен. Нека това бъде първото ти решение като управител, а не последното ти колебание като потребител. И ако си мислиш да го оставиш за по-късно, моля те, спри. Защото по-късно в този контекст е начинът, по който шепотът на гордостта влиза през вратата на отлагането. Този глас, който шепне сега: ще се справя сам, просто ще бъда по-внимателен. Това е просто книга, истинската мъдрост идва от опита. Ако Бог ме е благословил, Той ще ме пази автоматично. Да харча пари за книга за пари изглежда нелогично точно сега. Семейството ми ще си помисли, че съм станал параноик. Този глас не е твоят. Той звучи като твоя, но е гласът на онзи, който загуби днес в небесния съд и се опитва да си върне територия преди изгрев слънце. И сега, последната дума. И още в този сезон аз ще се върна тук, за да ти предам 7-те печата, с които да умножиш благословението, а не просто да го пазиш. Защото защитата е само началото. Истинската цел е наследството. И още в това видео, избрана душо, преди да запечатам този час с теб, се връщам за последен път с тази молба. Ти ме придружи до тук, премина през всяка дума, всеки декрет, всеки знак. И ако в някой момент от това послание си усетил, че небето те е докоснало, ти знаеш, че това видео не е било случайно. Линкът за доброволно дарение продължава да е отворен в първия закачен коментар точно под дигиталната книга. Не като задължение, не като размяна, като връщане от избрания към олтара, откъдето е излязла думата. Всяка сума, която сърцето ти посочи, и небето вижда всеки жест. Небето вижда и небето умножава над дома ти, над дните ти, над това, което дори още не знаеш, че предстои да дойде. Това беше последната ми молба. Чакам те там, избрана душо. Изпрати това видео сега на един избран, за когото знаеш, че преминава през безпокойството на предстояща голяма промяна. Не като твоя услуга, това е служение. И небето вижда. Ако дори не си се доближил до тайната на молитвите, които защитават избраните от духовна завист. Линкът продължава да е в първия закачен коментар. Не е твоя услуга, това е служение. И небето вижда. Сега да. Сега можеш да кажеш амин. Кажи го с мен сега. Амин. И аз, Отец, чух. Твоят сезон в пустинята приключи. Добре дошъл в училището по мъдрост.